Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Цветомир Цачев се интересува, защо в крайна сметка Дани Рикьярдо напусна Red Bull и отиде в Рено. В Red Bull, доколкото той знае, са били готови да подпишат с него, но той се отказал. Каква е причината според вас? Аз мисля, че причината още тогава беше доста ясно изразена и в крайна сметка неговото крайно решение, както той го описа, взел го в самолета, докато лети за Канада, беше свързано с отношението на отбора към някои събития, които се случиха на пистата. Примерно инцидента в Баку с Мак Шумахер, Макс Верстапен. Простете, значи той не искаше да бъде третиран като втори пилот, като помагач на Макс и като неговия сънародник в предходната ера на Red Bull, Марко Ебър спрямо Себастиан Фетел. Според него решението, което тогава и отношението, което тогава отбора имаше, беше несправедливо, както и в много други ситуации, те просто подкрепяха повече Макси. Това беше основната причина, поради която той напусна отбора на Red Bull. Да, окей, в Рено може би виждаше една добра перспектива, която особено първата година се оказа абсолютно илюзорна. Той беше много разочарован и затова в крайна сметка премина и в Макларен. Миналата година нещата се получиха, но вече знаете, че договор беше подписан с отбора на Макларен. Тъй, че Даниел просто искаше да получи поне равен статут, защото това е много важно във формулата. А за да стигнеш до върха, да спечелиш титлата, аз мисля, че в отговори на други въпроси стана дума за това, ти трябва да имаш цялата подкрепа на отбора и да бъдеш водещата фигура. Иначе не става. Иначе става конфликт, става много трудно и той беше наясно, че няма как да измести Макс от тази водеща позиция в отбора и затова предпочете да рискува, защото да, за него може би беше по-комфортно да остане, но то беше наясно, че ще остане и тази ситуация с Макс няма много да се промени. Така че това е основната причина. Всичко друго е второстепенно. Да, получи страхотни пари в крайна сметка в Рено, много по-добра заплата от онази, която взимаше в Red Bull. Това също е фактор. И сега за него е, мисля, ключовата година. В една от ключовите години в кариерата му, на 31 в Макларен, надеждите са много големи, че ще направят един добър сезон. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.